Добър вечер! Днес е 15 септември. Честит първи учебен ден. Вие сте с новините на телевизия Стара Загора. 15 септември е денят, който по традиция се открива учебната година в българското училище. Музика, цветя, балони, много цветни и усмихнати са лицата в училищните дворове. На учениците, учителите и техните родители. За първи път училищния звънец чуха днес 1414 старозагорчета. Най-много първокласници в Стара Загора тази година посрещна 6-то основно училище Свети Никола. Мълчоганите, които за първи път прекрачиха прага на училището, са 132-ма. По 122-ма първолаци приеха в 5-то и 4-то основно училище. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров изпрати поздравителен адрес до всички училища на територията на общината по повод начало на новата учебна година. Скъпи първокласници, трепетът във вашите сърца изпълва въздуха с неповторима енергия. Чувайки училищния звънец, днес за пръв път ще прекрачите прага на своето училище. Подайте с доверие ръка на своите учители, които ще ви поведат по пътя на знанието, разкривайки ви многообразието и възможностите на света. Скъпи ученици, бъдете любознателни и упорити, винаги изпълнени с мъщи и сили да ги постигате. Вярвайте в себе си, посрещайте трудностите смело, а успехи с идеята, че можете повече. Пожелавам на вас и на вашите родители здраве, високи резултати, с които да се гордеем всички заедно. Уважаеми учители, на този ден се обръщам към вас благодарност и признателност за това, че сте приели и всеотдайно и отговорно изпълнявате мисията си на просветители. Желая ви устрем, сила и търпение в ежедневните ви усилия да предадете на учениците си нужните знания и най-важните житейски уроци. Скъпи родители, не спирайте да вдъхвате на вашите деца любов към познанието, бъдете пример за тях. Учете ги да обичат науката и да са целеустремени в своите мечти. На добър час се казва в поздравът на Живко Тодоров. С тържествен ритуал стартира днес новата учебна година и в професионална гимназия по селско стопанство Гео Миле в град Мъглиж. В нея ще се обучават 270 ученици, разпределени в 13 паралелки по 5 специалности. Професионалната гимназия пази и следва традициите на поколения педагози, търси и подкрепя внедряването на нови техники, технологии и иновации в преподаването, предлага високо ниво на професионална подготовка по професии и специалности за съвременното селско и горско стопанство. Мили осмокласници, добре дошли в професионалното училище. Бъдете убедени, че сте направили правилния избор за своето израстване, защото тук ще срещнете отзивчиви учители, които ще ви помогнат да обикнете знанието и ще станат ваши вдъхновители. Скъпи 12-класници, за вас това е последния първи учебен ден. Пожелавам ви пълна мобилизация и пълна концентрация за учене, за да стигнете с удовлетворение и достоинство до финала. Скъпи ученици, знайте, че няма усилия и труд, които да останат незабелязани и неоценени. А на вас, скъпи колеги, пожелавам да пазите училищното ни богатство, нашите ученици. Подарете им обич, подарете им усмивка, помогнете им да сбъднат мечтите си. Бъдете мъдри и справедливи и покажете на вашите възпитаници, че няма невъзможни неща и непостигнати цели. Уважаеми родители, вие сте наши помощници и нашите най-важни партньори. Благодаря ви, че ни се доверихте и че подкрепихте избора на вашите деца за професионалното им развитие. Бъдете до тях и ги убеждавайте, че със своя труд и упоритост
ще станат знаещи, можещи и успели хора. Пожелавам ви пълноценна и мъдра учебна година. На добър час! Вече половин век екип от висококвалифицирани преподаватели подготвя техници, монтьори, механизатори, икономисти по специалностите механизация на селското стопанство, механизация на горското стопанство и дърводобива, механизатор в растениевъдството и полевъдството, земеделски техник, земеделски стопанин, фермер, трайни насъждения, икономика на земеделското стопанство. От 2004 година за нуждите на държавните горски лесничества са разкрити един в областта специалности горско стопанство и дърводобив и горско и ловно стопанство. Основно парите на община Стара Загора се влагат в култура, образование и инфраструктура. Това са основните направления, по които се работи, заяви кметът на Стара Загора Живко Тодоров по време на публичен отчет за своя трети мандат на управление. Живко Тодоров подчерта, че през мандат 2019-2023 година общината е имала много предизвикателства. COVID-кризата, след това проведените в последните две години 5 пъти парламентарни избори, войната в Украина, високите цени на газта, тока и всички останали консумативи. Кметът припомни, че въпреки повишените стойности на разходите, от 2012 година данъците и таксите в Стара Загора не са променяли своята стойност. Трябва да бъдем устойчиви и в трудностите и да можем заедно да преминаваме през тях и да излизаме още по-силно. Аз смятам, че община Стара Загора след всички тези неща, за разлика от много общини в страната, излезе още по-силна и смятам, че с довършването на всичко, което ще ви покажа сега, Стара Загора ще бъде един много по-перспективен, много по-уреден и така много по-добре организиран град. Колкото и странно да звучи от днешна гледна точка, защото целият град е в ремонти, но както казах преди 11 години, аз не съм кмета, който ще стои в кабинета и който ще така изчака да мине времето на мандата без да прави нищо. Аз съм решил, че ще поемам отговорности в цялото това време. Ще се правят и трудни неща, тогава, когато е необходимо. Ако трябва, ще вземем съответните негативи, но един управник трябва да може да носи върху себе си понякога и критика и да понася и проблемите, незгодите, които се получават. Реализираните проекти през мандата са за над 300 милиона лева. Средствата са осигурени от европейските фондове, държавният и общинския бюджет. Инвестициите са насочени към образованието и здравеопазването, културата, транспорта, екологията, подземната и надземната инфраструктура, стана ясно от презентацията на кмета. В индустриална зона Загоре привлечените инвестиции за периода са на стойност близо 150 милиона лева, а планираните работни места след реализация на проектите са над 1500. Предстои втори етап на разширение на зоната и приобщаване на още нови имоти с различна площ. Кметът Тодоров представи и реализираните проекти, които допринесаха за градската среда и качеството на живот на старозагорци през изминалите 4 години, като цялостното обновяване на станционната градина, завършването на продължението на парк Артилерийски и изграждането на един от най-модерните скейт паркове у нас. Не може да не споменем зоопарка, въпреки че имаше известно забавене с ремонта му заради пандемията. Днес той е атрактивен, модерен и с функционален вид. Това е един от най-посещаваните туристически обекти, подчерта Тодоров. Той сподели с присъстващите за дейностите, които допринесаха за изцяло европейския вид на друго емблематично място в Стара Загора – пазара в квартал Казански, който вече носи името на видния благодетел, индустриалец и старозагорец Васил Шаханов, както и едно от най-красивите места за масови събития – летния театър. Сцената на открито е с богат на събития календар, посочи още кметът и даде подробности по извършващия се в момента ремонт на сградата на драматичния театър Гео Милев.
Почти завършено е обновяването на културните обекти, даващи облик на Стара Загора, достоен за хилядолетната ни история, каза Тодоров. В отчета си кметът посочи още, че през периода общината обнови с нови модерни и екологични автобуси обществения транспорт. Вярвам, че това е една нова придобивка за нашия град. Когато поех управлението на града, дори нямахме общинско дружество, а само много стари и амортизирани автобуси и транспорт от частна фирма. Припомни кметът. От думите му стана още, че с нов облик е и ЖП гарата в града. Това е държавен проект, но дава един завършен облик на цялото пространство в тази част на града, каза градоначалникът. Проектът за гигантски парк за батерии край Стара Загора, както и завод за производство на такива батерии, който бе една от основните политики, вкарани в Националния план за възстановяване и устойчивост от кабинета Петков през миналата година, остава заложен в плана за възстановяване и устойчивост, но мащабите ще бъдат намалени три пъти спрямо първоначално планираните. Това заяви министър-председателят Николай Денков. По думите на премиера, вече са готови новите планове за справедлив преход, който съдържателно се различава от тези, изготвени от служебното правителство, а сега предстои трудната част – да се започнат разговорите с местните хора и синдикатите, които да бъдат убедени, че именно чрез зеления преход може да се даде бъдеще на въглишните региони. Самите централи, чисто икономически, категоричен е Дянков, няма как да просъществуват в средносрочен план. Над 1,4 милиарда лева се отпускат само за справедливия преход за тези региони. В началото видяхме една естествена реакция, която сме виждали години поред. Не пипайте централите и всичко ще е наред. Не, нищо не е наред, защото централите няма да оцелеят по чисто икономически принцип. Въпросните пари ще се инвестират в индустриални зони, водородни технологии и не на последно място заводът за батерии и батерийния парк край Стара Загора. Когато ни се обясняваше как този проект е илюзия и няма как да стане, и служебното правителство прекъсна разговорите с фирмата, която щеше да достави батериите, същата тази фирма преди няколко седмици избра да инвестира в Румъния. Продължаваме търсенето, не сме се отказали от проекта, промяната е в мащаба. Намалението е около 3 пъти като мощности, каза Денков. В област Стара Загора общо образователно и профилирано обучение се провежда в 99 общо образователни училища, от които 7 начални, 69 основни, едно обединено, 5 гимназии и 17 средни училища. Това сочат основните резултати от проведените от Националния статистически институт годишни изчерпателни изследвания, характеризиращи дейността на образователните институции в региона. Към края на миналата година в област Стара Загора функционират 77 самостоятелни детски градини с директор. В предучилищно образование, провеждано в детските градини и подготвителните групи в училищата, са записани 9952 деца, от които 5160 или 51,8% са момчета. Средният брой деца в една самостоятелна детска градина за област Стара Загора е 129. Една група се формира средно от 25 деца. Педагогическия персонал, заед в детските градини, е 830 души. В област Стара Загора общообразователно и профилирано обучение се провежда в 99 общообразователни училища, от които 7 начални, 69 основни, 1 обединено, 5 гимназии и 17 средни училища. През учебната 2022-2023 година броят на учениците във всички видове общообразователни училища е 25181. Учителите в общообразователните училища през учебната 2022-2023 са 2497. В учителската професия преобладават жените 87,9% от общия брой на учителите. Професионалното образование и обучение в област Стара Загора през учебната 2022-2023 година се осъществява в 18 професионални гимназии, 2 училища по изкуствата и 1 спортно училище. През учебната 2022-2023 година общия брой на студентите, включващ записаните в образователно-квалификационни степени, професионален бакалавър и бакалавър и магистър, е 5560. Преподавателите, обучаващи студенти в област Стара Загора, са 597, като 58,3% от тях са жени.
Над 30 щъркели бяха пуснати на свобода. Някои от тях са постъпили в спасителния център Зелени Балкани в най-ранна възраст. Различни инциденти са причинили раздялата им от биологичните им родители. Това е станало повод да намерят в центъра своя втори дом. Още една голяма група бели щъркели е на свобода. Много деца, доброволци и спасители помогнаха на птиците, отгледани в спасителния център за диви животни и Зелени Балкани, отново да се реят свободно в небето. Това е поредната група птици, които получават нов шанс за живот на свобода. През август бяха пуснати две големи групи бели щъркели, една от 31 птици и една от 28 екземпляра. С новите, голямото семейство на предвестниците на пролета в Стара Загора рязко намалява. За да се избегне излишен стрес, очите на птиците бяха покрити, а в импровизирано гнездо спасителите от центъра ще имат възможност да наблюдават тяхната адаптация. А това е третото такова така масово освобождение на щъркели в природата за тази година. Те са достигнали от цялата страна, като малки, изликувани са или са отгледани от в бебешката стая и сега вече са готови да полетят. Интересен е факта, че три от тях са излюпени в спасителния център, т.е. пристигнали са като яйца при нас и ние сме ги излюпили и, и отгледали до степен, до която могат да бъдат освободени. Също друг интересен факт е, че един от щъркелите има протеза. Това е съвсем нова инициатива, която ветеринарните лекари на спасителния център предприеха от тази година. Да слагаме протези на щъркели, загубили част от долните си крайници. Този щъркел е с предавател, защото за нас също е интересно каква би била оцелемостта в природата на такива птици. Някои от освободените щъркели са попаднали под грижите на спасителите от центъра на Зелени Балкани още на крехка възраст. Различни инциденти са причинили раздялата им от биологичните им родители. Ето защо и в центъра птиците намират своя втори дом. Те обаче поеха по пътя на дивата природа, а за това им помогнаха много деца и доброволци. Такива бяха новините за днешния ден. Останете със студиото ни в Казълнък. Хубав уикенд! Добър вечер с новините от Казанлък и региона на 15 септември. В община Казанлък първият учебен звънец удари за 613 първокласника от общо 19 училища. Тържествата по откриване на първия учебен ден преминаха с много усмивки и веселие. Камбанен звън започна първия учебен ден в основно училище Паисий Хилендарски. С много усмивки и добро настроение първокласниците прекрачиха училищния праг. През тази учебна година с гордост децата от първи до седми клас ще носят новите си униформи на учебното заведение. Днес здраво ръката на своите учители. Вървете смело напред по пътя на знанието, на науката, на всичко ново, което ще открие нови хоризонти пред вас. Бъдете смели в очакванията си, бъдете смели в решенията си, бъдете смели във всяка ваша стъпка. Уважавайте своите учители, защото това са хората, които неуморно се стараят за това вие да получите възможно най-доброто образование. В основно училище Георги Кирков първокласници също нямаха търпение да видят класната си стая, празнично украсена с унисон с първите училищни трепети на малчуганите. А за всички първокласници от община Казанлък имаше специален подарък от кмета Галина Стоянова. Първият учебен ден отново е пред нас, събрал очакванията на цяла година пред себе си. Този ден е различен от всички други празници, защото независимо дали си още в училище или отдавна си затворил вратите му зад себе си,
трепетът, смисълът, важността на 15 септември винаги остава в сърцето си. В община Казанлък общия брой на учениците във всички форми на обучение тази година е 7790, разпределени в 26 училища, от които 22 общински и 4 държавни. Учебната година в профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков започна с откриване на новия корпус на учебното заведение. Предстои изграждането на нов физкултурен салон. В обновена сграда прозвуча първият училищен звънец на профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков. Пълния училищен двор начало на новата учебна година даде директорът на гимназията Красимир Дамянов. Над 50 години това място приема своите възпитаници, техните родители, учители, гости. Днес обаче това място е по-различно. Днес това място е пораснало два пъти, за да се множат успехите на нашите възпитаници. Кметът Галина Стоянова изрази радост от обновената материална база в училището. Тя приветства директорите на други училища, като гости на празничното събитие, бивши преподаватели и възпитаници. Защо кметът е непрекъснато в това училище? Това ли е елитното училище? Няма ли други училища? Защо непрекъснато тук се строи първо националния център, сега корпуса с новите 12 стаи? Започваме и физкултурния салон с 670 квадратни метра застроена площ. Защо? Не. Не защото това е най-елитното училище, а защото наистина имаше нужда тук. И от центъра, и от това децата да учат първа смяна. Кристиан Петров, председател на ученическия съвет, приветства избора на учениците от 5 и 8 клас за математическата гимназия. Да поставиш целта си в началото е първата стъпка към успеха. До тях са и останалите ученици на гимназията, които вече знаят какво е успех. Успехът не е стойност, средноаритметична стойност от текущи оценки. Той не е число. Всъщност, успехът това са знанията, които всеки един от нас придобива със всеки изминал ден тук и способността да ги прилагаме на практика. Символичното рязане на лента на новия корпус, кметът на Казанлък и директорът на училището отстъпиха на изключително успешните възпитаници на гимназията Александър Проданов и Тихомир Гухарев, заедно с техния съученик Кристиан Петров. Специални гости на събитието бяха Татяна Димитрова, началник на регионалното управление на образованието, Стара Загора, изпълнителният директор на завод Арсенал Николай Бушев, директори на учебни заведения от Казанлък. Те имаха възможността да посетят новия корпус и да разгледат новите класни стаи. Профилираната природо-математическа гимназия Никола Обрешков е последното училище в Казанлък, което преминава в едносменен режим на обучение, коментира Татяна Димитрова. Учениците ще бъдат на едносменен режим, което е много по-добре за всички. Ще имат възможност в следобедните часове за извънкласни дейности и за едно спокойно обучение. А и аз преди малко това споделих на господин Дамянов, че когато имаш мечти, те се сбъдват с подкрепата и на община Казанлък. И затова му пожелах да си помечтае следващата мечта, защото наистина е прекрасно това, което видяхме. И знанията и уменията на децата зависят и от физическата среда, в смисъл в средата, в която те се обучават, което е много важно. Постиженията продължават да се множат. Аз междувременно се запознах и с брата на едно от децата, добре представящи България извън границите на страната, което означава, че училището е желано, то е доказало се в топ училищата по резултати и това ще допринесе още повече за по-добри резултати. През следващата година предстои изграждането и на физкултурен салон в учебното заведение.
И към новини от региона, кметът на Павел Баня Иса Бесоло даде началото на ремонтните дейности по улица Васил Левски, улица Пролет и улица 3 Март в града. Съгласно проекта, там ще бъде извършена подмяна на уличните бордюри по трите улици, нови тротуари и нова асфалтова настилка ще бъде положена по улица Васил Левски и улица Пролет. Предвижда се ремонтните дейности да продължат около 5 месеца, като има вероятност метеорологичните условия да окажат влияние върху предварително планираните срокове. Реконструкцията на тази улична мрежа се осъществява по проект между община Павел Баня и Държавен фонд Земеделие по плана за възстановяване и развитие. И отново към Казанлък, Бай Христо, както го наричат близките му, отпразнува своя 100 годишен юбилей. Тайната на дълголетието и повече за живота на Христо Стоил, вижте следващия репортаж. Столетникът Христо Стоил посрещна своя юбилей в Казанлък. Стоилов е роден през 1923 година в село Свежен, Пловдивско. Детството си прекарва в китното селце, а бащината къща споделя със своите двама братя и една сестра. Той има зад гърба си над почти 30 годишен стаж в редиците на българската армия като военнослужещ. На млади години среща голямата си любов, за която се жени и създават заедно семейство, в което се раждат двамата им синове. Искрата помежду им не угасва цели 65 години, докато съпругата на Бай Христо не приключва земния си път. Да работи спокойно, и нормално, всичко да бе и нормално. Яденето нормално, работата нормално и почивката нормално. Всичко трябва да бе и нормално. Което да е полезно, що им превиши човек, то е вредно. Пием то язето, може, как мъж, една чашка, две чашки повече не. Правилно. Име така. Пушенто, като пъхне палята, всеки запалва, аз съм мъж, бе, аз запаля. Ама не съм пушал чар. Само може, дето я компания, и не дете, на другия ден. Няма цигари. Екип от домашния социален патронаж в лицето на Пепа Димитрова, директор на услугата и служители бяха подготвили специална изненада за Стоилов. Столетникът получи множество поздравителни адреси, а лично бе уважен и от Маргарит Михайлов, командир на 61-ва Стрямска механизирана бригада, Милена Ненова от военен клуб Казанлък, Захари Даскалов от Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, Нина Танева от областен съюз на ветераните в Стара Загора и много други негови приятели. Това бяха всички новини от тази седмица. Приятни и спокойни почивни дни!